какво е самочувствието да си служител за някой? Малка фирма, малък баровец, служител. Защо го измислях това нещо или го създавах в мозъка си? Средна компания, служител, баровец, според... Да, ви може да си схващате цялата заплата или просто... Така, това е другия отговор. Голям баровец за голяма компания, с голямо самочувствие на заплата. Щастлив, спокоен, с голямо самочувствие. Спрямо ако някой работи за чуждестранна компания само основно или за смесен тип, то пак е същото. А как може да се защити, ако работи за българска компания? Ами като равно, нула, равно, отговор е, аз съм българин, точка. И безмислено е да воля разговора, защото съм баровец, не се състезавам с останалите, просто обичам спокойствието или пътна безопасност, психология. Всичко добро е пожелавам, аз бях Антон Енов за икономиката и ние българите баровци на заплата или с бизнес, или бъдеш бизнес. Обаче въпросът е, защо още се водят слуховете, неспазването на правилниците и законодателствата, изпазване на законодателствата и правилниците спрямо, че пречите на развитието, на мен ми пречите на финансовото ми развитие от 2015-2016 година. И трябва такъв като мене да ни го каже това нещо по правилен начин на български език или чужестранен език. Ами много се извинявам, аз имам много голямо самочувствие. Много голямо съм човек. Просто спънах, щях да се спъна и трябва да гледам в крайна сметка. Да, обаче аз си целя по черепите хората. Аз съм черепа, не знам ли го знаете ти нещо. И съм и малкият, и съм сина. Защо ли? Милойката е психологически, че имам череп на главата си и съм син на себе си. Защо го казвам ли? Logic, intelligence. Safe road, safety, street. Psychological.